Какъв ремонт правите? Предимно гладжлък, дървинията лакираме, абсолютно всичко. Тавани, подове, отвънка, прозорците, фасарата. Абсолютно всичко си е автентично, нищо не пипа. Абсолютно всичко. Боята се спазва, абсолютно същата боя, същия лак, същия грунт, абсолютно всичко, всичко е еднакво както преди. Не правим нови цветове, няма такива работи, не. А тук спират ли хората, интересуват ли се какво да, е това? Да, минават, питат, искат да влядат, но сега в момента е в ремонт. Ние поставяме да влядат, да се разгледат.